Пушни. Здравейте, аз съм Гарикс БГ. Здравейте. Не. Аз съм Дядо Мраз. Там пише Хахо БГ. Ахох БГ. Ахох. Ахох. Ахох, ахох, ахох. Чакай малко. Виж, сега го направих да ми е 10 FPS. Ако го направя с 25, 25 ще стигна ли, а? 20. Чай сега да го направя на 35. Локнато. Аз ще ходя да скачам. Вари. Алелуя. Да ми идеш. Алелуя. Алелуя. Паднах. Алелуя. Душ. Алелуя. Друш. Джумп. Алелуя. Друш. Друш. Ми. Брук ми. Брук. Ми. Виж, Виктор го рекламираме в клип. Да му пустят фейсбук страницата. Аз скоро трябва да направя фейсбук. Не се засилих. Аз скоро трябва да направя една фейсбук страничка, защото ще имам нужда от нея. Имам 30 subscriber, 30 съба. Имам 30 зъба, мале. Пак им жа да се засили, че толкова съм сакат не мой. Аз го минавам вече. Ти го минаваш, аз... Алелуя. Алелуя. Ох, че ми е голям. Дуя. Стоя. Майко, сакат съм. Хората ще се смеят. То не казва в кой сервер играем? Пепе България. Пепе България, как го казва? Пепе. Аз съм Ерит, а той е юзър. Аз съм Краш. Паднах, лагна ми, пак ми лагна. Майка ти. Нямаш май команда. Нямам ли така команда, май? Не, че бе. Няма. Няма. Май. Варп, жумп. Сега, ако пак падна, чупя комба. Искам да гледам. Пак падна вече. Искаш да покажеш брадата на зрителите? На зрителите? На всички, които те гледат. Не. Искаш да ти я покажеш? Да ти го покажа, искаш? Искаш да я видиш? Да я видят. Ела. Пъга лошо да не е гепе. Гепи, да не е гепи. Ай по-бързо бе! Си едно така ми даваш ти яден да си? трева. Яден да си? Ето вижте. Protection 4, Upgrading 3, Fortune 3, Effects CCC, 5, Thorns 3, FT. Ай, махни се. Дай ми. Абе, кукук. Къде бе? Там бе. И ако някой вземе да сбрага към чипа зъбите. Храна е да ти нося ли храна? Не, нямаш нося храна. Искаш ли храна, имаш ли? Майка ти. Нямаш храна, зато име не можеш да селиш света пак. Не бе, не съм гладен бе. Бучетата как са? Рарп. Имам 9 бучета бе. Колко? 9. Значи не цикаш хубаво от двете W-та. W. Ще го джупето и дабел. Утре английски имаме ли? Да. Ой, не. Поне бе. Ще остане на мирата си. Майко. Ти добре, че хората не ме гледат. Кога ще ми се махне унюта? Кога ще ми се махне мюта? Мюта. Бе! Значи, пити, четвърти, трети. Оня ден намутнаха, май. Оня ден намутнаха. Да съм пълен минус. Значи, утре по това време ще ми се махне мута. Аре бе, написах ли бак?
Минската. Кой те е хейтвал? И. На числата дръжката. На числата, дръжката. На числата, нали? На числата. На числата, дръжката. Дръската. На числата, дръжката. Тъма стигнах до някъде и паднах. Ама, знаеш колко много имаш да го миниш? Толкова много. Толкова сме голяма една работа. Значи малко. Джъмп е много малък. От тука до тука. Не, от тука до тука. Виж. Гледам сега. Дай. Така. Той има пряк пътел. Там ти биш качаш на най-долу и падаш едно купче. И продължаваш. Black powder. Аре бе, тъпо кросфа. Опа. Умно кросфа. Опа. Мириш ти болена. Вей, човек, да не съм издал кой ще правя в клипа. Ето едно кросфар да не ти гледа клипа, защото направо ще подия. Миловейка, направо. Моите си мога да платите. Кове. Рада. Дегукса, тебе тава и вятъра. 17 още. 2 часа. Днеска е неделя, нали? Искам да пуснат командата клан, да се направя клан. 8 пива. Арве. На чишлата, дръжката. Може да дадеш. Дръжката. Я пей, бе. Пейти, бе. Аре пей, бе. Пейти, бе. Аре пей, бе. Утре, бе. Аре пей малко. Утре, бе. Снимам, кажи здрасти. Ко снима? Ими снимам. Той аз снимам. Ими кажи здрасти. Еми здрасти. Ама аз не снимам. Ай пей за клипа, бе. Паднах заради тебе, бе. Махни, няма да пея, бе. Махни, няма да пея. С малко пускам аз. Ти като Моето пуснеш ще клипче. снимаш сам. Що? Що аз ти говоря? Аз съм много тъп. Еми, ще говориш. Ще говоря. Набрука, дръжката. Набрука, дръжката. Майко, че скочих 2 пъти. Детрой. Детрон. Детрой, бе. Има ларк Детрон. Джъмп. На числата, дръжката. На числата, бръчката. За да се регистрирате в сайта ни, трябва да потвърдите регистрацията си от имейл адреса ви. Ау, псувайте на мъсвегът пилапенце ни бликъз, плиз. Пишмяшката. На Ники, бе, Ладжордът писметника му, клана му червена на як. Влизате в pornhub.com. Нали знаеш, че ти снимаш в момента и Да. YouTube ще атаковат. Ще изтрият клипа, защото много таковаш. Ко такова? Говориш. Те собственици са американци или там какви са. И колко са рекламиранти? Ако кажа на майка ви путката, ще ме разбере ли? И ще изтрият клипа по-добре. Няма ти го стрия смисъл, ще... Ако на английски там ли ще коса, ако прикаляваш много с тези сайтове, рекламираш тези сайтовите, ще изтрият клипа и ако продължаваш ще обманат. Ми хубаво, човек. Значи чуркахуб.com Да не ли мъкни, бе? .bg. Влизате в сайта и който иска да намери хахо.bg в гайс. Еле. А ти бих намерил да в Big Duck. Да, аз съм голям дик. Big Duck. Big Duck. Не в Big Duck, ами в ти, бе. Кое?
Кажи го де. Не ти кажа, аз знам коя, ама Чакай, не ти какво кажа. беше то, бе? Чакай, какво беше то? Да не, мати, бе. Тако све. Лесбиян. Чат, майко. Там ще намеря тебе. М, Ще компютъра казвам, че. Ще компютъра. Ще чупя компютъра. Да ти спря нета дано. Да ти изгасни процесора да. Да ти изгасни компютъра дано. Чули бе, Хахо БГ. И той се прави на глух. Ахох БГ. Колко пъти ще падам бе? Сега трябва да ям. Имам предвид тука. Що бе. Тихо се сипе първия сняг. Не можах да скоча както трябва. Иначе добре беше. Червената манджа, оп, алалала, червената манджа, оп, След лалале. малко приключваме, защото ме чакат по другата линия. Имаше една песен да ягоди, нещо с ягоди дед беше. Отивам Прибирам- за ягоди, не мога да бера. Да. Не мога Прибирам се не. вкъщи, Отивам за ягоди, не. отивам за ягоди, не мога да бера. Прибирам се вкъщи, не мога да. Да. Песен казака, Пишеш там, отивам за ягоди, не мога да бера. И ти прибирам се излиза. вкъщи, не мога да сера. Саламчо! Има някакъв такъв сервер. Саламчо! Ама така ли като напишеш името в Майнкрафта сервера, така ли казва? Саламчо, Саламчо! да ядеш бананчо. Гости! Пикселар! Имаш поща. Имаш почта, ама не я гледай. Телефонът ти звъни, ама не го дига. Ама го дигни. Той пясъка ли е вашата? Опа. И вашата собственост ли е пясъка? Защото не мога го чупя. Ти съсва. Как може бе? Как може бе? Я пиши на фанец. Не си разбирам. Я напиши, пишеш ли? А, Пиши. Значи да пишеш ли? Абе, пиши бе. Пиша, Ти бе. пък я първо да пишеш нещата, напиши нещата. Що? Не пиши нещата, шата. Опа, съжалявам. Your voice has been... Your voice has been Samsung. Бях мутна за 20 дена, защото много знае устата. Защото много посуваш. Посувам. Посуваш. Мръс. Напосувах целия сарвар. Не! Стига викае. Да, дека стик. Стига викае! Виж диск. Олигавих микрофона. Лапча. Тук да приключим, искаш ли? Чао. Чакай бе. Това беше от нас. За мен беше чест. Гледали ли сте шоуто на Слави? Да. И за мен беше чест, аз бях Слави. Трифонов.
Аз бях Гарикс БГ, а той беше Ахох БГ. Бях преди. Вече не съм така. Как? Най-чит ли си? О, какъв най-чит, бе? Малин, какъв най-чит е го не бе? Нали, За ти мен викаш, беше чест. ти викаш, Благодаря ви, за мен беше чест. Благодаря ви, благодаря ви. ти викаш, ние бяхме. Сякаш преди сме били, сега не сме. Ние бяхме. Имам предвид сега за сървъра и после пак сме Гарикс БГ и Хахо БГ. И то сега ти вика, аз бях Сайо Трифонов, сега не е Сайо Трифонов, сега е Евтим Трифонов. И ми се пусна гадната музика от тъпия Майнкрафт. И затова това беше всичко от нас за днес. Благодаря ви, очаквайте следващия път, когато ще е с актьорската вечер. Ай, чао, чао. Ху. Ай, чао, чао.